Добър ден! Здравейте! Как сте? Имахте голям късмет, че управлявах. Вече поне съм решил да не съм скромен. Заради тези негодници, които по цял ден говоря. Имахте рядък шанс да управлявам аз. Тук съм, бе, братко, не бой се. Насила мога да вземеш от човек. Насила не мога му дадеш. Колко теста са ви направени от началото на кризата? То ми е втори вчера. И ще си го плата аз. Е, сега ще дойде професора, му дам парите. Защото ставате дребнави вече. Нали знаеш колко бързо ще се разправя с вас? Трябва да се изгради определена култура вече на обслужване на пациентите, съвсем в друг порядък. Клиентите, те са... Извинявайте, клиентите, да. Може да станат пациенти. Да. Един кмет имах, бивш военен, и зимата снег паднало. И аз се обаждам да видя, нали, че беше там бедствено положение. Той вика, шефе, плаца е изчистен. Плаца е площада. А? Що смеете? А? Всички панически бягат да се приберат в България. Да се лекуват в България. Защото се оказа, че само в България, като кихнеш, веднага идва доктор. Що не си стоят Холандия? Нали е по-хубаво? Той идва да се лекуват в България. Тулупи. Така и не разбрахме КПП-тата остават ли или не. There's just one thing. She's got a penis. Моля! Петата от 6 май не са факт. Нали не са факт? Да не би да бъркам. Magic mirror on the wall. Who's the ugliest one of all? Иди от това да създаваш обществено явление. Е, няма КПП-та, извинявайте. Очаквам да измрът много хора. Защо? Яко да измрът. Господ си знае работа. Ние сме приятели от толкова години. Ние сме го издигали да стигне до този пост. От 20 кусор години ми е приятел. Само на него съм му позволил да ми прави едни прегледи.